Така, добре дошли на всички в нашия спортен каст. Това е първият ни гост, дългоочакван гост, играч с, поне за мен, е богата визитка, интересен на зрителите. При нас е Станислав Дилгеров, юноша на Твенте Еншхеде, минал през Арсенал. В момента е играч на Янтра Габрово. Зад гърба си има мачове за юношеския и младежкия национален отбор. Стаси, добре дошъл при нас. Здравейте, добре заварил. Ами, така да кажем, първия въпрос, който на мене ми идва в главата, както знаем, при нас всичко е без сценарий, импровизация на място. Първия въпрос, който ми идва е как реши да се занимаваш с футбол и кой беше първият ти отбор, първата школа, в която влезе? И бих казал, че се заребих от брат ми, защото той е 5 години по-голям от мен. И го записаха него да играе в Черноморец Бургас. И така покрай него и аз се запалих покрай футбола ме записаха и мене там. И на 6 години мисля, че бях. И почнах да тренирам в школата на Черноморец Бургас. А ти в България като юношка само в Черноморец? Да, само в Черноморец съм бил като юноша до 12 годишна възраст. А на 12 ли те забелязват Арсенал? Да, бях на 12, имахме контролна среща срещу Черно море. Тогава играх, ако не се лъжа, с 2002 и 2001, в смисъл с по-големите набори. И след мача някакъв агент на Арсенал е ходил при баща ми и му казал, че ме канят на проби там за школата ми в Гърция. И от този същия матч бяха избрали още двама от отбора на Черно море и бяхме заедно. Супер. А колко време изкарваш в Арсенал? Ами, първоначално ходихме на проби там, бяхме много хора и след като ме избраха, се върнах в България и април месец 2015 или 15 мисля, че изкарах година и няколко месеца бях там и след това затвориха академията, защото разбраха, че има деца под 16 години там и избраха мен и още трима от по-малките и ми казаха, нали, да отида в някакъв отбор, където не е професионален отбор и да нямат проблем да ме пуснат да отида в школата им в Лондон. И така продължих, отил в Германия, защото нашите бяха вече там, те си работиха там и ме записаха там в някаква аматьорска школа и си тренирах там и през 2 месеца отивах на лагер там за 2 седмици в Лондон и така продължи горе-долу към 2-3 бих казал, продължих така. Играех в аматьорския отбор в Германия и всеки втори месец летях за Лондон и прекарвах лагер там за 2 седмици в истинската школа в Лондон. Доста Всъщност отбора в интересно. Германия би трябвало да е стадион или стадион. Имаш предвид как се е казал Да, как отбора? се казва, да. Отбора казваше SOS Штатлон. Те Щатно, играят, да. в момента мъжете им играят, ако не се лъжа, шеста, седма, осма дивизия. Не съм много не съм Мгм. наясно. Съм... За Ами мен аз това ти е разбирам. било просто като нещо като трамплин. Едва не да може евентуално да привлекат без Ами, проблеми в школата. да, това беше, че те нямаха никакъв проблем, нали, те знаеха, тогава си имах агент и бяха говорили с него и той им разказа, нали, ситуацията и те нямаха никакъв проблем, за което бях много благодарен, че нямаха никакъв проблем да ме пуснат Всъщност, и това е доста добре. През цялото време всъщност си бил под наблюдението на Арсенал, което все пак не е малко. Не да, говорим за отбор от България, нали? Не говорим въобще и за някакъв малък клуб, да кажем, примерно не е някой. Нали, то дори няма малък английски клуб, но това е, че в продължение на 2-3 години си бил под техния поглед, така и са наблюдавали твоето развитие. А в крайна сметка, какво се обърка с тях? Ами, проблема беше, че в този отбор, където играе в Германия, те тренираха само 3 пъти в седмицата. И, нали, тъй като тия в Англия и тренирам с тях, имаше много голяма разлика. Физически, нали, не бях като тях. И това не знам,
по някакъв начин това не ми помагаше да тренирам в този отбор в Германия, защото нали, все пак 3 пъти в седмицата не е достатъчно. И това го разговорихме нали, с агента и по това време постоянно имах нали, интерес от други отбори да ходя на проби, но първите 2 години нали, реших, че ще остана нали, и ще продължа там, защото те ми бяха казали, че като стана на 16, че нали, ще подпиша там юношески договори, ще се остана там. Тогава бях на 14-15 по това време, но както казах, нали, ми беше много трудно, защото тренирах само 3 пъти в седмицата, а там нали, имаше голяма разлика в смисъл, имаше много голяма разлика, физическа разлика. И нали, коментирахме с агента и си казах, че нали, по-добре ще е да отида някъде на проби, нали. И късмет, ако ме хареса, да продължа някъде другаде, ако не, нали, да продължим по същия начин. И така стана. Имахме, нали, канеха ме на проби от Кьолн, от FC Кьолн, от Шалке и от Твенте. Ходих на 3 проби. За 1 месец ходих на 3 места на проби и ме одобриха и от 3 места. В крайна сметка избрах Твенте, за да мога да живея с нас, защото там, където в Германия живеем, в смисъл, семейството ми все още живеят там. Там, където живеем, ми беше много по-близо да играя в Холандия, в Твенте, защото ми беше на 20 минути с кола. А Кьон и Шалк Гезенкиршен ми бяха на 2 часа и нещо. И затова взехме решението нали, да си живея пак със семейството, защото преди това, като по-малък, като бях в Гърция, живях 1 година без тях и ми беше малко трудно. И решихме нали, да си остана със семейството, да живея с тях и да си пътувам всеки ден. И така стана, в крайна сметка. А защо не можеше да се присъединиш към Арсенал като по-малък? Защо Ами, трябваше да навършиш определени години, за да влезеш в школата? Питам, защото примерно сега в днескашно време виждам, че излизат доста малки момчета от школите. Примерно, нали, 15 годишен прави дебют за мъжете. Това означава, че или ами нещо в самите правила са променили с годините. тога, нали, като затвориха академията в Гърция, в школата им в Гърция, така ни обясниха, че нали, до 16 годишна възраст аз ще продължа нали, да отивам на лагери с тях. А, и не знам и Аз, аз, не ако не знам. се лъжа, то Не, самото правило е за просто, чужденци. В смисъл, трябва да да, имаш навършен. Иначе да. англичанин няма право, няма проблем да си е в школата. Ами да, ама за сметка на След това това, пък вадят и чужденци от школите на 14-15 годишни в момента има и чужденци. Зависи, нали знаеш правилото за homegrown player? Той може да е чужденец, ама ако е живял 5 години в Англия или 3 ли беше, мисля, че е 3. точно така. Да. Просто явно по това време, когато е трябвало ти да се развиш, нещата са стояли по друг начин. Чисто законово, нали? Не е, че просто няма лойка, нали? А престоя в Ами, После в Твенте, Твенте, да, престоя през, в Твенте, бая години, мисля, че 5 години изкара в Твенте, ако не се лъжа. да, толкова от U16 стигна до мъжкия отбор. От 2017 или 18 до 2022 бях там. Нали, от U16, после U17, от U17 се качих на U19, 2-3 месеца, изиграх няколко мача с U19, ма качиха веднага за втория им отбор, които тогава играеха, мисля, че тяхната им лига така беше, че по-силно, в смисъл Ajax, Фейнорд и тия отбори бяха нали, в една група, в една лига, а другите се водиха като втора лига на вторите им отбори. Не знам дали виж. Да, както да, тук в България са елитните групи, нали? По-силните отбори да, са в да. елитна група, Точно. по-слабите деца областните си играят областни първенства спрямо областта, в която се намират. Точно така беше. И, и бях няколко месеца нали, и с втория им отбор. Тогава чувствах се много добре, нали? Имах бая самочувствие по това време и след като ме качиха нали, в мъжки отбор, изкарах 8 месеца с тях, всеки ден тренирах с тях през седмицата, в уикенда играх с втория им отбор и, и всичко беше топ. Имах юношески договор подписал там. Беше ми последна година, като бях при мъжете, ми беше последната година от юношеския договор. Тогава преговаряхме за професионален договор.
И след като бях 8 месеца там, аз си бях сигурен, че ще ми предложат, нали, професионалния договор, защото се справих според мен много добре и според тях. Но в крайна сметка не се получи. Казаха, че, нали, че не съм готов за мъжки футбол, че физически не съм готов по-точно за мъжкия футбол. И искаха да ми предложат пак, нали, да продължим 2 години още с юношеския договор и аз им отложих, в смисъл, отказахме се от това и си продължих. Не знам дали Защото беше така, по-добре. че идва в един момент, идва момента, де трябва да направиш крачката към мъжкия футбол. Няма как. Те реално, Точно. те на 18, като ти предложат още за 2 години такъв договор, ти Да. ставаш на 20 Точно това ми и, беше мисълта. и то Аз пак бях няма гаранция. Точно това беше Да. мисълта, защото аз бях тогава на 17 и точно това си мислих и аз, нали, ако не е сега, Няма Кога? няма кога. смисъл. Да, То няма смисъл. трябва, Аз се в крайна спомням, аз сметка, съм в им Холандия. разказвал, бях гледал една контрола на Твенте с, ако не се лъжа, Шалке. Твенте редовно прави контроли с Шалке, ако не се лъжа, контролата беше Твенте Шалке и ти беше взел участие в тази контрола, цяло второ по време игра. И Да. просто аз бях учуден как български талант може толкова добре да борави с топката и въобще в средата на терена да дирижира така играта и то в мъжки футбол. Това говорим, тогава си бил 17 годишен. Да, на 17 години изиграх бая приятелски мачове с тях срещу Армения, срещу Венеция, ако не се лъжа, от Италия играх с тях и всичко си вървеше по план. После имах проблеми, нали, тогава това беше по COVID времето и бях се заразил 2 пъти, бях в карантина по 2 пъти по 2 седмици, пак ме сваляха за втори отбор да играя, нали, да тренирам пак с втория отбор, докато се възстановя. Пак ме качваха в мъжки отбор и така продължи 8 месеца. И аз бях много сигурен, че няма какво да стане, ще ми продължат професионален договор. Имах голямо самочувствие, всичко ще вървеше по план, но в крайна сметка не се получи. И аз им, нали, отложих им юношеския договор и си продължих пътя. А ти след А това това е вписваш в... най-правилното решение. Питам, Да, за мен какво е решението си смисъл? е правилно като цяло. В смисъл, ти нямаш гаранция, А че като ням, станеш на 20 години ще те вземат да играеш Точно, редовно. точно а това беше. нямаш ли варианти да останеш в Холандия? Все пак не малко време си бил там, деца вика, нямаш ли някой друг отбор, който да е Ами, забелязал талант? имахме преговори с няколко отбора от втора лига в Холандия, но в крайна сметка не се получи. Имах оферта от няколко отбора от Гърция от втора лига и исках просто да продължа там, защото ми беше най-интересно, нали? Всичко ми беше по-интересно там в този отбор, където отидох. Те не е лошо, плаш море. Да, точно това беше. Хубаво време, хубави гледки, хубава Време, храна. да, по-хубаво време. Не е само дъжд и облаци 9 месеца в Как кажи годината. сега, Да, да. с жената там ли се запозна в крайна сметка? Да, тук се запознахме. Тя си е от тук, сега където съм в Габрово. Тя си е от Габрово и тук се запознахме. Габрово е град на три морета, който не знае. Аз като човек 4 години изкарал в Габрово, си остава град на сърцето ми, така че Ми ще престоя остане. в Гърция. Ти в През това... Гърция е една година. Не, нямаш, не, няколко месеца Нямаше, да. от началото на сезона. Този сезона почна малко по-късно, не разбрах и аз защо, но имаха някакви проблеми и колко кога, мисля, че към края на август се присъединих към тях и Той до януари. тогава беше периода май с панера в голямото дерби, като слезе с пистолета на терена. Дето тогава преустановиха всичките спортове в Гърция. Баскетбол, Май. футбол. Да, да. Да, точно тогава беше, верно. Точно тогава Точно беше. тогава беше. Да, Когато спряха всички спортни Да, да, мероприятия всичките в спортове Гърция. те спряха и баскетбол, Мгм. волейбол, всичко. да, Всичко, всичко. Да. точно тогава беше. В началото беше всичко точно. Отбора не беше добър, треньора беше топ, беше капитан на националния отбор на Гърция. Евангелис Морас, ако не се лъжа, се казваше. И, нали, в първите месеци всичко точно, всичко на място, всичко си имах. И в крайна сметка в Гърция малко е по-сложно, освен пък във втора лига. Почнаха да се бавят с заплатите и така не стана. И си прекратих договора там и си тръгнах. И Пък, оттам в миналогодишния хит Арда да. Кърджели.
и оттам, И нали, тази преговаряхме пак, година. преговаряхме с отбори от Гърция пак. И в крайна сметка агента ми каза, че е имал интерес от Арда и се присъединих към тях. И защото е по-близо до Гърция заради това. Да не Няма се отдалечава. няма това предвид, да е по-близко до Гърция, но не знам, просто имах някаква оферта и така станаха нещата, че отидох там. И нали, плана беше, че физически не съм готов, пак същия проблем, че ще тренирам повече, нали, ще отбягам на физическия, нали, да се поправя. И в началото играех, постоянно влизах по 20, по 30 минути и след това рязко спря. Имах, контузих се, след контузията беше по-трудно и, и физически беше по-трудно и психически бях малко разочарован от себе си. Изкарах колко, мисля, че година и половина изкарах там. Изиграх няколко мача, но не е достатъчно колкото трябваше, според мен. И Аз не да, мисля, че направи, не мисля, че направи лошо впечатление. Дори мачовете, които съм наблюдавал, не мога да кажа, че не си бил на прилично ниво. Нивото, ами, което е за България, така иначе за никой не е тайна, не е толкова високо. В крайна да. сметка не е нещо, което не се показва, че си по-малко, по-слаб от тия, които бяха на терена през останалото време. Тъй като, Да, нали, ама примерно съм знаеш гледал ли, мачове и с Левски, и с Лудогорец, и с ЦСКА и така нататък, нали? Просто не лечеше да отстъпваш. Сега нормално е да отстъпваш от някои играчи, защото все пак в Арда имаше и има играчи, които цял живот са били супер професионалисти и са играли мъжки футбол навънка. Нали, нормално. Сега, примерно, с Цонев няма как да се сравняваш. Нали. Да, да, точно. Аз Да, не съм, аз не съм имал предвид, нали, да отида там и да съм да, квартал на 18 години, няма 18-19 години, не съм мисъл, изобщо не ме е минало това пред. Много ясно, нали, бях нахъсан това да го направя, но ако гледам, нали, не знам, трудно беше. трудно, то Не се трябва лечеше, че получаваш малко шансове, което аз реално погледнато някаква вътрешна политика на ръководството ще е било. Или по-скоро, както ние обичаме да казваме, наши и ваши, и ти си бил неудобен, така да се изразя. не мога да коментирам дали е било Не, заради не, това. това е мое мнение. Не, че, Да, нали, да, това е не моето знам. мнение, защото повечето отбори, тъй като и аз сега се занимавам с съдийство, имам някакви впечатления от други неща, ходим на някои срещи, разговарям с различни физиономии, забъркани в футбола в България и общо взето, да, много работи почват да се избистрят, което... Има леко бутане. Може да се Еми, каже. и да, сега, чисто като както... структура, как ще се вижда самия клуб Нарда, понеже ние много пъти сме коментирали с тях, че това е един... Чакай, не сме стигнали до Адра още. Чакай. Да, Точно там говори. сме в момента. Друг... Нали, коментираме точно това. Не, Арда в, Обърках се. Да. Арда в момента се развива много правилно. Поне според мен лошото е, че евротурнирите тази година според мен им изиграха много лоша шега и заради това изостанаха в класирането. Не е друга причина. Те нямаха широчината да играят на два фронта. Това е истина. И според мен точно това е Ти? причината. Да. И според мен даже този сезон имат много по-добър отбор, отколкото миналия сезон. Много добри играчи в отбора. Еми сам знаеш, че И един отбор, когато се класира за Европа, става примамлив. Както м, и трансфера, примерно аз мога да дам примера с Георги Николов. Той, ако искаше, ще да да, се остане в Ботев, но той напусна Ботев с цел да играе в Европа. И за мен е правилно, колкото и да го хокат в Пловдив. така е. Но Правилната да, крачка. да се Аз върнем не бих към се съгласил. Стаси. А, трансфера, който направи след Тарда, поне за мен беше най-правилното решение, което можа да вземеш до момента. Моя гледна точка и Антра, отбор, който залага на млади играчи, доказано успява да ги пласира след това в А група, така наречената първа лига вече. Да. Не един или Е, два да. са примерите. Как се стигна до този трансфер, ако можеш да ни разкажеш? Ами, след като аз бях контузен и след като си разтрогнах договора с Арда, нали, ми беше малко сложно дали да се намеря нов отбор, защото имах
как се казваш, имах фрактура на пета метатарзална кост и бях с гипс няколко време и ми беше трудно, нали, разговаряхме с някакви отбори от А група, но в крайна сметка стигнахме до тази точка, че да съм в А група, да не играя пак, няма смисъл. Затова, че по-добре е крачка назад, нали, ако така се каже, нали, крачка назад, да съм в Б група, да съм в един стабилен отбор в Б група и да имам повече игрово време и да се докажа, че нали, мога да стигна пак там, където съм бил. И затова реших, нали, че Янтра ще ми е най-доброто място, нали, да си направя минутите, да си играя колко си може повече и да покажа това, което мога. В По принцип избора момента е правилен. Много по-добре да си в Б група, в отбор, който е и финансово стабилен, отколкото си в А група и да ни давам колко примери професионални отбори се закриват и какво се случва после с момчетата? Нищо. Нали, общо взето и не само Имам това. на първо място така иначе Янтра в отбора е момента пари. доказва, че се работи правилно. Извинявай, ма ето тази седмица, да, точно така, тази седмица играят с Локо Горна, първи матч на осветление в Габрово. Отбора да, просто се развива в, така да кажа, да направи следващата крачка. Скока към първа лига. И тази година, според мен, си имат реален шанс да атакуват първа лига. Доказваха и го, аз, биха Фратрия. да, и аз така мисля, че имаме голям шанс да са, нали, поне да играем бараж и За дай Боже бараж, да. За бараж може и да стигне тя, мисля, че Фратрия просто са, чисто финансово са много по-мощни. да, Лечи се, че средствата, които се дават, нали, И опит. искат да влязат, ще влязат. Макар и нали, да ги бихте с един гол при няколко кръга, все пак финансовата мощ, която и гърба имат Фратрия, за жалост. Нали, да се да. надяваме, поне аз ти пожелавам, поне стигнете бараж, а се падне някой, да И кажем, аз само да не е така. Ботев Враца, само да не е Ботев Враца, че Той вече Защото Ботев той, Враца. само да кажа, че Христо Янев до тогава ще се е върнал пак в Ботевраца за баражите, ако не знаете. Мисля, той сега ще води отбора 2 месеца, след това ще го освободят поради това, че е победил в 4 мача и е направил 7 хикса без загуба. Нали, за ЦСКА това не е добре. Ще назначат сигурно Тонче Кукуч вече за треньор. И, Нали, мисля, че мога да проти с Стамен Белчев отново, после Дани Моралес и накрая вече Ако не стане с него. Политиката в да Левски и запазваме по ЦСКА е Марков, който такава, че Младенов. въртиш, случиш, винаги се стига до един и същи избор след това. добре, аз искам да попитам, може ли да разкажеш как преминаваше един твой ден в Академията на Арсенал? От сутринта А, до вечерта. Ами сутринта рано се събуждахме в 6:30, закусвахме, идваше автобус, който не взимаше за училище, пътувахме 20 минути до училището, а едните ходиха в едно друго училище, защото те бяха по-големи, там имаше смисъл, аз бях най-малкият набор 0,3, най-големите бяха 9,8. И ходихме на разделни училища, те бяха някакви спортни училища и до 2-2:30 всички бяхме на училище, после се връщахме там. Имахме обяд, почивка, тренировка. След тренировка а, някакъв брънч ще ядем, ще си направим домашните. Вечерта в 7 часа втора тренировка. И след тренировката вечеря. След вечеря, да кажем, ако е 9-9:30, имаме час и половина да си говорим, нали, с родителите, да си пустим на телефоните и 10:30 минават и ни прибират всички телефони и трябва да заспиваме и следващия ден пак така. И цяла седмица е така, не излизаме никъде, само от училище, тренировки. И съботата имахме правото да изберем колко човека от нас искат да ходим в мола и колко от нас искат в центъра. И се разделяхме на групички, някои ходиха на мола за 3-4 часа, други в центъра и само съботата ни беше тъй свободния ден. Аз сега Супер имам друг правилно въпрос, развитие на един. който ми дойде. Само да се И я изкара. направи съпоставката с школата на Черноморец. Понеже ти от Черноморец отиваш в Арсенал, как ти минаваше един ден в Черноморец? Който тогава, да Ами, кажем, Черноморец беше водеща топ школа в България. да, ами набора ни беше в принцип много силен 0-3 на Черноморец Бургас, биехме всичко наред. Ама беше малко по-различно. Там, нали, отивах си на училище, след училище хващах се автобуса до тренировка и след тренировка, каквото си искам, това си правя.
Да, имаше, Така че да, сами имаше си голяма правим, разлика. защо другите държави са много по-напреде в футбола спрямо нас. Просто дисциплината, която трябва да се налага от клубовете тук, я няма. За мен в България, аз не веднъж съм го казвал, в момента само един отбор налага тази дисциплина и това е Лудогорец. Въпреки, че Не, то така се прави, за да и те не разумиш. вадят в момента кой знае колко български играчи. За да Не знам. развиеш едно дете като професионален футболист, взимаш го под крилото си на пълен пансион и постоянно супер ограничения от Абсолютно. към деца вика, нали, все пак да имат някакво свободно време, но както той каза, нали, 4 часа на седмица, това ти е свободното време да отидеш в мола, ако искаш. При останалото време трябва да си съсредоточен върху И училището и футбола. всеки ден по Да, един час на телефона. Това ти е макса. Един час на телефона. Имам предвид един час след, нали, след като сме имали вечеря и ни остават горе-долу час и нещо. Иначе през деня сме си с Да. телефони и в училище с телефони, но нали, си много концентриран само за футбола. Мисли за втората тренировка, мислиш в днешната тренировка какво не съм правил както трябва, до утре да си го правя и само това ти минава през главата, нали, училище и футбол. Ами то това е Ако идеята на искаш да се хората като разбиеш, цяло. това е, да. Да, да, абсолютно. Не, В на рамките мен на 4 часа ти си правил 2 тренировки, ние тук децата тренират 3 пъти седмично за 1 час. Както искаш да го смятай. Това, което И са тренировката ти тренират е, децата в Арсенал, това, което тренират тренировката ти децата е в Арсенал 30 като обри, минути правят за един двустранна ден. игра. Да, не, факт. мога да кажа, че имаше голяма разлика. Аз искам да те питам с коя звезда така се нарека беше в един А, отбор. не разбрах, може ли пак да повториш? С коя сегашна... Има ли играч, който в бъдещето стана звезда и Да, беше част от твоя набор и по-голям и сте тренирали заедно? тренирал съм с много футболисти на Арсенал, които в момента играят навсякъде. Тренирал съм с Сака, тренирал съм с, как се казваше, м- м- сега в момента играе в Милан. Мусу, Юнус чернокожен. Муса. Да, Муса някакъв, не се Да, излъжа как да, се казваше. Юнус Муса. Имам много приятели, с които все още държа контакт, които играят в момента в Кипър. Един от тях е в Ботев Пловдив, Константинос Балуянис, също ми е много близък приятел от Академията на Арсенал. Той в момента втора или трета година вече играе в Да. Ботев, където се справя много добре. Има футболисти, с Да, които съм последно. тренирал. От Твента има бая футболисти, които нали, сега са в големи отбори. Например, Лединя играе сега в момента в Бешикташ, Черни. Ми е бил близък, съм тренирал всеки ден с него, а, с Върджил Джейдън. Мисиджан, който е играл в отборец, почти всеки ден ме взимаш за тренировка. Има бая футболисти, които са много успешни и Аз са се си сещам за един продължили. период твой, в който бяхте постоянно гъсти с Джейдън Йостерволд. Да, точно него забравих. Той в момента играе в Фенербахче, където и той ми беше много близък приятел. Излизахме постоянно, ходихме на вечери и м, на Имал си много допера до по-добро футболисти. място. Да. Те са със сигурност на много по-добро място от мене. А, наскоро гледах едно клипче на Янтра Габрово с Марто Ангелов А, и Тони Иванов. да, смазване голям. Само лъжат. Няма нищо реално няма вътре. Ами, и двамата бяха категорични, че се справяш перфектно с танците по банкети. Аз не мисля така, но добре, щом са го казали, щом те така го виждат. Марти Няма лошо. беше, Аз чух, Марти че беше убеден в това. имаше и друго, което бяха ги питали за момчетата, които идват все в последния момент. Той също беше в топ 3 Да. на тяхното продължение, че с кой беха, забравих другите. С Денислав Ангелов, че идваме постоянно Така, да. последният Последната, менш. нали, не че закъснява тя, идват и в последната. Ако тренировката вика и 30, те идват и 29. Заради жените е било. Не са напускали и за това. Еми, най-вероятно е Те по така. принцип, да, Просто който няма жена, той не знае как е.
Който няма да знае. В смисъл. Аз се сещам. Другото, което ми направи впечатление, беше за Баба Лев. Нашата Да, за карнобатска перла. да, Баба Лев и стила му, с джапанките навсякъде. Ма така трябва да е. Човек трябва да е свободен. Ами някоя Ясно. интересна случка да разкажеш от съблекалните. Било то в Арсенал, Твенте. Навсякъде е било. Аз никъде не съм имал проблеми с нито един играч. Бил съм навсякъде. Не бих казал, нали, как не знам по какъв начин да го кажа. Не знам, просто където и да отида по някакъв начин, се имам близки хора и се има смях и не ми се е случило, нали, да съм в някакви лоши отношения с някои от играчите. Повече ми се е случило, нали, да не се разбирам с треньори, но с играчи никога не съм имал, нали, някакъв проблем. Забавно е, насякъде е било забавно. Не съм бил някъде да кажа, нали, тук е скучно или тия ми гледат с лошо или каквото е било. Никъде не съм имал такъв проблем. Еми, аз искам да ти пожелая съвсем скоро да отидеш отново на професионално ниво. Дали в България, дали извън България. Мисля, че през последните години успя така да си здрав, така да се изразя. И се надявам да набереш и да си върнеш формата, за да може да направиш отново следващата крачка, макар и, нали, сега да си малко по-назад. Нали, Това мисля, ми е че целта. Това ми е целта надявам се съвсем скоро да направиш тази важна крачка. Би било най-добре да замениш извън България, но м, И и аз дай бих Боже, искал. Това ми е. дай Боже да те видим с номер 8 на гърба, но в националния отбор. Дай Боже не, Реално в ти си националния минал не. през В юношеските националния не. гарнитури. Надявам се да те видим в мъжкия и да Много не бих са искал. такива резултатите като в момента. И тогава Няма имаш. смисъл да береш срам. Не. Бих искал, много бих искал, нали, пак да играе за Първата, държавата да. си, много ясно. Всеки футболист би искал. А ти с Ами, нали, един има последен Повече въпрос. вяра. сегашни. Един последен въпрос преди да закрием. Ако не се лъжа, Александър Димитров ти беше треньор в младежите. Да, беше ми треньор в младежите. Няколко думи да кажеш за него. Ами, според мен си е добър треньор, налага много на дисциплина, е, налага много на самораздаване, иска от всеки, нали, да тича много, да се раздава на макс. И това бих казал за него. Не съм имал, нали, не мога да кажа лоши думи за него. Аз не съм имал проблеми с него. Като човек нали, ми е допадал. Разговорите ни са минали всеки път, нали, съвсем нормално, без да се караме, без нищо. Бих казал, че всичко точно, в смисъл, нищо Аз лошо. разбрах идеята на Яни, обаче аз съм на мнение, че националният отбор, треньора е най-малкият проблем. Всичко е на по-високо ниво Аз, и според мен, който и Он да е... застане, аз бих казал, Не, аз тя Сашо го поговорката си е харесвам. правилна. Не, въпросът ми изобщо не е бил с тази тематика. Просто ми беше интересно какво е виждането му за него, но а, Аз иначе Алекс го тя харесвам поговорката е правилна. просто. Рибата започва да мирише първо от главата, така че Да. Трудно. Алекс е добър треньор, но никой няма да го остави да работи. Съвсем скоро, за жалост, ще дойде следващия квалификационен цикъл. който и да какъв? дойде, дали ще се промени Не, нещо. не, В смисъл, и на нас според не мен, трябват, на нас не трябват ръководни фактори като един Стилян или Мартин. Дори аз съм на мнение, че О, и Бербатов не е задълбаваме. подходящ. Но както и да е. Така, иначе за А ти момента с сме в Марин Петков не Янтра. беше ли заедно в младежкия? не, никога не съм бил с него. Той мисля, че Тя е той мисля, по-малък. че тогава, не, той е също 0-3, но никога не сме се срещали в националния отбор. Нито U17, нито U19. Младежкия също не сме се срещали. Не знам как е само, но никога не съм бил на лагер с него. Е, Еми, Така, иначе той Марин последно време изгря. Затова, че Стаси да, беше изгрял охо, той Марин още му смеяха памперсти, когато нашия беше в Арсенал. факт. Единия Затова, че крие клиент гол, са за другия
Други Ами, няма, другия се момчета, прави флечки. можем да благодарим на Стаси за това участие. Надяваме се, че след време ще направим същото, но той ще бъде къде по-високо. Боже, Да това ни е пожелаем целта. успех на Янтра, Благодарим дано ви. да помогне и Стаси, да помогне с основна роля за класиране в първа лига и Стаси, наистина надяваме се да те виждаме да блестиш. Благодаря ви. Целта. Благодаря и аз. Успех ти пожелавам. Чека.